на света, бъдещето. Петър Георгиев разговаря с Джон Саней от Южна Африка. Той няма кристална топка, но обича да гледа в бъдещето. Футуристът Джон Саней не следи новините. Намира ги за твърде негативни. Предпочита да вярва в положителната сила на изкуствения интелект, психологията и неврологията. Затова компании от цял свят го канят да им нарисува по-светъл сценарий за утрешния ден. Да говорите за бъдещето е доста умен избор на професия. Никога няма да останете без работа. Страхотно е да го чуя, но не е като да съм седнал да се питам, сега кой бизнес да си избера. Просто е нещо, което винаги съм правил. Още като малък бях очарован от бъдещето. Приятелите ми всеки ден ме питаха, какво ново, Джон? Защото винаги можех да говоря за нещо ново. Това е присъщо за мен. Предполагам, че съм късметлия. Кой има по-трудна работа? Футуристът или историкът? Както миналото, така и бъдещето са измислени истории. Много от спомените ни са фалшиви, те никога не са се случвали. Просто сме избрали да вярваме в тях. А историята ни като цяло е била манипулирана по всевъзможни начини с цел да формира мнението ни. Така че не знам, чия задача е по-сложна. Аз избирам да бъда оптимист. Ако ще си разказваме някакви сюжети, нека ги направим приятни и вдъхновяващи. Саней се вдъхновява от Айнщайн. Урокът му е, че трябва да бъдем готови за всичко. Предаде го и в София, където изнесе лекция по покана на EY и предизвика огромен интерес. Може би защото в България има недостиг на оптимизъм. Утопия или антиутопия е бъдещето? Бъдещето не е едно. Добре, но като цяло. В момента има дигитален тоталитаризъм в Китай и блокчейн демокрация в Скандинавия. Лас Вегас е заседнал в 90-те, а Дубай гледа напред. Така че вие ми кажете, аз не знам. Няма един единствен отговор на този въпрос. Към какво изпитвате носталгия? Към нищо? Нищо. Не гледате назад? Не. Минало свършено. Защо? Какво да правя с миналото? Мисля за него единствено, когато искам да променя спомените си и да ги направя по-оптимистични. Ако влачите със себе си тъжен спомен, ще бъдете тъжен човек. Ако можете да прощавате или да разберете защо нещо се е случило, изведнъж бъдещето ви изглежда по-светло, защото сте загърбили миналото. По-лесно е да се каже, отколкото да се направи. Разбира се, но не значи, че е невъзможно. Нека ви дам една статистика. Неврологията казва, че преди да навърши 35 години, човек има между 60 и 70 хиляди мисли на ден. 90% от тях са като предния ден. Тоест, мозъкът ни повтаря едно и също. Затова се пристрастяваме към познатото. Не искаме да се разделим с болката си. Питаме се, кои ще бъдем, ако я пуснем да си отиде. А всъщност е много по-трудно да живееш живот, изпълнен с болка и съжаление, вместо да се опиташ да се излекуваш от миналото си. Кажете ми нещо, което ви изненадва в съвременния свят. Нещо, което не сте очаквали. Светкавичният напредък на изкуствения интелект. Хвана ни неподготвени. Дори сам Олтман, създателя на ChatGPT, е смаян от бързия прогрес. Това е голяма стъпка, защото ни кара да преосмислим човешкия интелект. Изправяме се пред огромно предизвикателство. Предлагам ви тази игра. Аз ще бъда досадният черноглед журналист, а вие бъдете оптимист. И ще се редуваме да правим прогнози за бъдещето с по едно изречение. Чудесно, давайте. Изкуственият интелект ще ни направи мързеливи. Да, може да ни направи много мързеливи, но ако се научите как да се грижите за себе си, няма да се случи. Фалшивите новини и дезинформацията ще унищожат вярата ни в демокрацията. Да, вече го направиха. Ама дайте ми нещо позитивно. Време е демокрацията и моделите на управление да се променят. Това да имаш едно и също правителство 4 поредни години, водено от един и същи човек, е остаряла идея. Огледайте се. Почти всички правителства по света не работят. Има много малко положителни примери.
Знаете ли кои са? Онези, които управляват между 3 и 5 милиона души. Дубай, Сингапур, Финландия, Норвегия. За това ни трябва повече прозрачност, технологии и фокус върху малките градове държави. Няма да решим проблема с климатичните промени и ще пострадаме жестоко. Аз пък вярвам, че тук изкуственият интелект може да ни помогне. Ще създаде нови източници на енергия и на храна. И когато се справим с енергията, транспорта и хранителните запаси, всичко ще бъде наред. Добре, и накрая може да останем без кафе. Това вече е лошо. Невъзможно. Отказвам да го повярвам. Какво ще правя без кафе? Това би било доста депресиращо. Определено ще бъде. Как можем да се готвим за събития, които няма как да предвидим? Черните лебеди. Откакто се помним, обществото ни възпитава да бъдем пристрастени към сигурността. Ходим на училище не за да учим, а за да изкласим. В университета не е важно да се образоваме, а да се дипломираме. Работим не за друго, а за да печелим пари. Програмирали сме мозъка си да слага сигурността пред творчеството. Затова е ужасно, когато очакваме сигурен резултат, а вместо него получим черен лебед. Войните, пандемиите, финансовите кризи няма да спрат. Затова трябва да променим мирогледа си, да се приспособяваме, вместо да търсим сигурност. Тогава няма да има значение какво предстои. Ще бъдем готови за всичко. Кога и как ще дойде краят на света? Когато умрете, тогава ще свърши вашия свят. Когато аз умра, ще свърши моя. Не вярвам да стане скоро. Но добре, нека кажем, че края на света ще дойде след 5 години. През това време песимистите са в ужасно настроение, а оптимистите си прекарват страхотно. Накрая всички умираме. И кой според вас е живял по-добре? Трябва да изберете. Ваше избор. И следващият ни гост е писал за бъдещето, но за това след малко да ви представя френския писател Мишел Бюси. 17 криминални